Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG, а сега ви пожелавам приятно гледане. Ай, мане, можеш ли да извикаш някой? Ей, кой е, брат? Да, я знам, кой ти да е. Чакай, може да попитам нещо. Името му е Айман или Айван? Айман. Айман. За първ почунков. Ега ти сирийски теме, Айман. Трябва да си сменя тази капа на прическа на геройчето. Ти нямаш прическа! Не, без прическа. Бе, виж ме. Чакайте, само, виж ми прическата. Какво? Добре, не съм. Нямаш прическа. Айде. Олиле! Нещо много бързо започнаха да се изстрелват. Вече го изпусна. Последно. Бау! О, двето. Само монстра ще ме убие, нали? Ще ме убие, нали? Така. Написахме кода. Адро. Тука не виждам тия да се мърдат. Ние ще загубим играта! 5! 4! Ай, дратлювци! Не ми кажи, че го загубихме. Добре! Сейвнахте в последната секунда. Аз ще да ви псувам тежко. Видях кой го уби. Значи Белия умря от Вирв. Точно пред мене го уби пред админа. Там дето оправа Оксидена. Аз му вярвам, защото го видях как се сканира и съм сигурен, че не е той. Да, ти видях. Значи... беше с мен, така че му вярвам, че за сега не е направо. Мисля, че сега защо бих репортнал, като щяхте да умрете последната секунда. Да, така е. Той го уби тъна към това. Значи Чуди, Васил и Фокса не са, според мен. Васето го... Аз видях, значи бяхме аз, Мимито, Монстъра. И после Вирф и Адро дойдоха от кафетирия. Еми, иначе имаме трима за подозрение, Вирф, Адро и розовото нещо. Ама чакай на... Не бе, розовото беше с нас, бе! Чакай, ти кой каза, че си видял? Вирф и Адро дойдоха от кафетирия, а ние бяхме в О2-то и оправяхме кода. А те... Светло си не казах, че видях някой... Да, аз казах, че видях Вирф как убива Белия пред мене. Добре, давай. Еми, иначе ще ги кикваме под свят. Първо, кафявите, после жълт. Аз нямам пръв, че жълт, не съм го виждал през цялата игра. После А искате ли просто да викнем митъп и да кикнем жълтия? Не. Само двама... Били си и двамата? Добре, чакай, що мене? Били сте двамата, сте в души, няма какво да говорим дори. С кой съм дошъл? Абе. Те видяха как идваш с този, бе. Ма аз тегли в weapons, бе, даже не мога да ставите за... Умрял си, шт! Па! Па! О, не! Ей, сега ще умра тука. Аз съм на майната си. Бързо! Мале, само една чертичка сме направили. Адро? То ще ме убие. Ей, това го направих за една секунда. Тук няма тяло. Отивам в админ. Я да видим. Монстъра, окей. Качваме си данните. Той монстъра много често седи тук в админ и просто гледа. Да видим какво ще стане, бе. Имам да слайпна карта. Изи. Отново вижена. Отивам да го оправя в електрикъл, въпреки че това е... Какво стана? Някой мъртъв ли е? Да. Да. Тина. Значи не е ли лаги, не сме аз в сето и момичето. Имаше дабл кил. Имаше дабл кил, нали? Имаше дабл кил, да. Да, ма върв губи, значи е жълтия. Защо? Аз зарях за сил през цялото време и после разбирам. Адро, верно беше с нас. Къде е тялото обаче? Беше в админа, защото тялото... Няма тяло, то никой не е умирал. Чакай. Няма тяло.
Няма тяло, ама ти не е мъртва вече, нали? Смисъл... Не бе, тя беше от началото. Някой умрял, значи. Никой не е! Миналата игра! Бяха двама. Абе, не, нали го кипнахме, бе? Върф кипнахме. Извинявайте, тъп съм, не съм задавал. Не, скипвам. Не съм си включил и картата отстрани, съжалявам. Заспал съм на куче. Това няма да го качвам явно. Аз ще го качвам за тебе. Майната ти. Аз също. Наполовината сме готови. Чайте да си пусна малко, да ме сканира. Господин Адро. Трябва да ходя в Electrical. Имам да изхвърля букук долу. Добре. Монстъра. Вратите са затворени! Вратите са затворени! Не. Няма тяло. What? Интересно. Штрак. Адро дойде от никъде си. Ако е бил вътре в Electrical, може да е ветнал към Security. О, не. Бързо, нямаме време. 20 секунди. Надявам се другите да са отишли към ответо. Добре, оправиха го, браво. Чайте да си взема ДНК тест или... Лошо. Затвориха ме тук. Винито, Адро. Фокс, добре. Тук имам жички. Ох, прекратих си ги без да искам. Така. Ела, Фоксмен. Виждам. Монстъра липсва. Кой го штрапа? Между другото... Мисля, че знам кой е. Кой е според тебе, Фокс? Или Андро, или Вини. Мисля, че е Вини. Вини е видял как се... Вини вентна. През цялото време? Къде съм вентна? Вентна от Медбея в Electricity. Аз съм за Вини, защото... После слязах да го видя кой беше като цвят и беше Вини. Защото само той беше на картата на админ гледах. Чакай, къде си бил и какво станало? На админ гледах как някой вентна от Медбея в Electricity. Слязах да видя кой е и беше Вини. Чакай, кога е старало това, защото аз... Беше, да, нали, като бях при вас се мандръсах и се опитва да ви кажа някой да викне мърджаци по този начин. По-скоро Адро дойде от Security. Аз бях с Security. Адро бях с толкова пъти с него, щеше да ме убил вече. Това е един много смешен стак кил, защото аз и Сигил правехме Electricity. Обаче, нали, знаете правилото? Който стак килва, той репортва. Да. Сега може ли да кажа аз какво видях? През цялото време знаех, че там ще стане кил и не си бях отворил Electricity и просто видях как Вини ма мръдна и стана кил. Трябва да е Вини. Нали, вотнахме за Вини, давайте. Само той не е вотна. Тоя път съм сигурен, че не бреинфартна. Той се вотна за себе си. Той дали са вотни, да не сличи. Вини май, защо не дойде с мене фото, бе, браш? Добре, компенсирах за брейнфартна. Браво, бе! Аз и батеванката! Не бе, Ванка, не бе, не влизай натам, бе, момче! Затваряме кафетерия.
Добре. Браво бе, Ванка, бе! Браво бе, машина! Изтрепахме ги за нула време! Изи пизи! Това ще е най-бързата игра в историята на... Така, кой къде беше тогава, казвам къде и цялото? Всички сме на реактор, без тебе! Да. Аз съм админ. Аз мисля, че не е сър, има ни ато. Аз... Не знам какво да мисля. Мога мисля. Аджиската ми казвате, че сте били 6 човека на реактор, така ли? Да. Да. Буквално! Аз го правим само амчето отдолу. Кой мина отгоре и кой мина отдолу? Всички минахме отдолу. Да, ясно ще кажа, че аз минах отдолу. Чакай, Васеки, дойде зад нас. Брат. А не вече през цялото време с нас, какво стана? Чакай малко, е, да, защото си вършах таскове, те откъде те знам, всички се засякваме на сторич. Някой да си помисли пак, кой мина отгоре, не може 6 човека да минавате отдолу. Аз, Адро, Муа. Ама, така, хора, знаете ли какво, той може да ви е бонус. Значи, когато аз бях с шадала на Шилц и още някой, изсипахте са една тумба, хора. Да, верно, ние видяхте, че отиваме към навигейшън. Една... Тумба хора са изгърмяхти от дясната част отгоре. То се цецен, аз и към кай бат тия ще ни изнасят. Дава се, да. Васе. Бяхме аз с Адро и Зеленя. Васен си много си ми подозрителен. Не знам. Искате да ми кажа, добре. Чакай, не там влезам. Не. Тялото е в Медбей. Доста заглушен ли съм бил, е, брат? Аз бях да. На камерите, бе. Чакайте малко сега. Чакай, бе, беше на реактор долу. Той беше долу. В админ с Мими, защото видях, един беше монстъра. Да. Другия кой беше? Само той. Не съм бил аз админ. Аз бях на вратата, брат. Чакай малко. Къде е тялото? Медбей. На скенера точно. Медбей. Да. Чакай, а може ли да питам? Аз като бях със Шадава в communication долу, нали така скаше, кой беше с нас? Адро май беше. Най-вероятно беше Адро, аз се върнах, после го видях с... Не помня. Защото бяхме... Да, Адро също изхвърли долу буклука на сторич. Точно така, хвърлял буклук долу на сторич. А кой, значи някой друг беше? Хвърлях в отзея буклук, имах в сторич, но ти ги да оправям реактор. Видях, че някой тръгна да хвърля буклук, ма не знам кой беше. Да, защото ако е Адро, аз мога да вашна за Адро и за Шадал, защото почти през цялото време бяхме тримата. Аз мога да вашна за себе началото най-вероятно. Ми, ако сме аз и ти, например, аз Шадал или ти Шадал. Е, топата слойка може да е Саламчи, може е монстър, може е Рейман, може е... Не, Саламчи не може да хич да е, защото Саламчи първото нещо, което направи, е да слезе в електрици и да си направи двете мисии, да отиде на секюрити, които след това, оттам знам къде са били хората и след това бях на реактора да си правя Саймън Сейса и в момента ми остават точно две нива на Саймън Сейса си направя и отидох да си направя на реактора, брат. И аз стоях долу на реактора, брат. Само ми кажи, кое тяло си намерил. Синьо. Какво правим? Аз ти мисля, че е Васил. Чуйте сега, ако умре Васил, сигурно. Монстъра и още някой с Мими, така че не знам. Чакай, what? Охо, добре. Лилаво и оранжево, добре. Имайте се едно. Без никаква причина, брат! Имайте се едно. Имам бяло и червено. И зелено. Кой ушиба е ряка? Той е монстъра. Ще го бия. Аз му турих знака. Аре бе, някой няма ли да направи таск? Ванка, ти си. Та игра печелим. Няма никой камери.
Давай да печелим, моето момче. Бързо, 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 бързо. Тук правим дабл и печелим. Така. 4 убийства. Тока. Тока! Не мога. Харе бе! Трябва ни човек! Така, тъмно-синя ясни сме. Шадлата 100%. Защо? Аз! Кажи ми! Кажи ми защо! Дай ми причина защо! Първо кила е на медбейт и много закъсня, когато идваше зад нас. Чакай! Ма чакай малко! Чакай малко! Имаше! Чакай! Млъкни! Млъкни, защото ще те пребия! Имаше още 2 убийства и ти ще ми кажеш, че съм закъснял при положение, че един до друг, аз, Ванката, Адро и Мял дойдохме. Ще ми кажеш, че съм закъснял, брат. Едновременно. Само единствено на Адро. Мял. Да, Васе, искам Васе да мокне. Значи мен има и бе тук в момента какво се случва. Монстро ми е мега със брат, защото миналия гейм единствените, които волтнаха, бяха монстъра и Адро. Обаче Адро е мъртъв. Така. И в случая, брат, аз мога да валчина за Shadow и за Курт. Ти ме гледаш как ще направих таскът в Electrical. Може си ги фейквал между другото, ти затвори вратите ни, бахме заключили. Не, може да ти се покрежда през цялото това време и точно между другото, наистина вратите се затвориха като аз излязох. Вратите бяха затворени. Ти остана с Ванката. Да. Ваншон за монстър аз. Да, Рейман, затвориха ме с Рейман. Не, И видях как някой изчезва от... Не, аз бях с Shadow през... Точно този цял рунд бях с Shadow, брат, аз не мога да кажа, че той, защото ако беше, ще съм пътник. Корпоратора му си мълчи. Да, защото никой не ме съсва, смисъл. То съм това. Не. Добре, това. В смисъл, преди да волтните, първо изчакайте, имате 4-5 секунди, брат, да изслушате някой какво направ. Така. Кой ще казва какво направ? Ама това е дабл кил бе, хора, Ванката и Васил са били заедно бе. О да, точно така, ние сме убийците. Къде е тялото? Кой е репорт на монстър? Къде е тялото? Тялото е в 0-2, пред коридора. И дабл кил има ли? Не е дабл кил, но е един труп. Кажи, смисъл трябва да... Не е дабл кил. Един труп беше. Беше един труп, ама може да е бил по-надолу другия. Поки двама са мъртви. Може да. Не знам, вижте сега. Цялото време заедно, брат, знаеш. Монстрова мега много говори, брат. Монстрова мега. Винаги говоря мега много, освен ако не е късно. О, да, няма. Аз наистина, брат, не знам кой да направя, обаче си ми супер. Корпоратор е тебе, не те знам, но щом си не си ходил с тях, значи не си. Аз по едно време бях с корпоратора. Може да потвориш корпоратор, че аз по едно време бях с тебе. По едно време, не през цялото време. То няма как. Нали сме се разбрали да не се стакваме? Първото, което е. Точно там, точно в Electrical. Така. Да, монстърът затича към мене и влязах в Electrical, видя няколко души и тръгна назад. Оле-ле, кооператор, боже, посмея да го направиш. Няма да го правя, само казвам. Аз бих вотнал за монстъра, брат. Гарантирам ви, Василе. Рейма, не моля те за Васил, че ще ме убия. Абе, човек, не дей така. Бат, аз гласувам за тебе, защото си нагъл. Всеки си има право на мисъл. Всеки си има право на мисъл, защото... А не ти, брат, да стоиш и да викаш... Искаш да болтваш, има скип бутон. Да, защото ти буквално ти им даваш акъл и огото, о, Рейман е вутни за този вутни. Ама, брат, всеки си има акъл, всеки си вутни за... Според мен е Ванката или корпоратор, но... Тихо. Не знаете, че са два импостера, не сте хихвали никой. Да. Ти нали си умрял? Хора, тихо, не дейте да се бъркате в играта. Браво! Добре, че корпоратора накрая беше с неутрално мнение, иначе щяха да ме изгонят. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!